се чувстваш така сега и това е окей. И просто ще изчакам петъка, нали, другия ден да видя така, там, нали, в другия университет. Аз към тези по принцип това университета само. И всъщност ме приеха това, което исках. Обаче проблем беше, че аз подивях от радост. Даже, наистина, всъщност малко бях притеснена. Някой трупа и много мило си по нервите. Да, бях много притеснена за това, дали всъщност ще ме приемат. И като ходих на работа, даже не знам как ме изтърпяха, защото аз половината ден с едната ръка работех, с другата проверявах дали излязло класирането. Образно, нали, казвам, не съм стояла на телефона си постоянно много, да. Бях много нестърпелива. Съответно, вече като излезе класирането и като видях, че съм приета, подивях. И нали знаете, когато сте се борили за нещо дълго време или сте го искали дълго време и накрая като го получите, то просто не ви свърта. Това бях аз. Бях това аз. Петъка, съботата и неделята. Понеделника вече започна да ме отпуска един вид. Нали, вълнението и всичко. Отидох и се записах. И това нещо ми отне един ден, защото университета, в който кандидатствах, не е в София. Втория, нали, в който не кандидатствах, не е в София. Не ме приеха в Софийски с това, което исках, въпреки че аз имах голем шанс за второ класиране. Реших, че няма да си го причиня това пак и си се записах в втория университет, нали, там извън София. За това нещо ми отне един ден. Брат ми беше на зъболекар вчера. Това нещо го снимам в понеделник. Не знам дали ще успея да го кача днес, защото вече е доста късно. Но със сигурност утре във вторник ще го имате. Да, това също беше нещо много стресиращо за мен. Аз даже не знам, защо се стресирам толкова много за това нещо. Брат ми въобще не го покаже. Макрам. Пича му извадиха два зъба и там още нещо му правиха. Пълен пич беше. Аз много се притеснявам с такива неща и знам, че това е абсурдно. Нали, примерно да отида, дали ще ме приемам, дали напред ще му вадят зъби. Сега заминаваме след няколко дена на почивка и това също много ме притеснява по някакъв начин. Ама аз съм си аз детствена, просто трябва да се науча да се отпускам и че не всичко зависи от мен и просто да пускам контрола. Но всъщност аз малко се разсеях, но днешната тема на видеото е любимците ми за последно време, всъщност, защото не мога да кажа, че за от последния месец. Както казах, вече се записах в университет, бла-бла. Да, аз много обичам такива. Всъщност това е обратно, такива листчета. И тези са ми стари. На Hello Kitty са ми от една приятел. Една са ученичка. Тя не мога да кажа, че ми е приятелка. Много, в смисъл, не ми е така близка приятелка. Пусната. Да, много сладурски и всъщност напоследък много ги ползвам да си записвам някакви работи. Обаче тези, откакто си ги свех, не съм спряла да ги гледам и си визуализирам някакви неща с тях. Не знам как да си пиша по тетрадките. Аз много обичам да ми е хубаво и да ми е подредено в тетрадките, особено. Обичам много такива цветни маркери, всякакви такива листчета, цветни мигавчици. Сега нещо ги оставя. Също най-вероятно всичко ще оставям на дивана, защото е най-безумно, докато тук на масата тропка пая. Така. Сега ще започна с... Имам... Това е... Всъщност, да.
маска да трънка. Всичко да се забелязва. Много обичам да си го слагаме така по клепача само него. Някакси много нежно. Много обичам как стои на лицето в комбинация с този руж. Това е руж на Ofra. Само че беше нещо с ябълка цвета. Обаче вече той е много стар по принцип. И се поизтъркал. Искам да ви кажа, че това нещо се ползва сигурно. Може би година, минимум година. И не е мръднало почти. Тук само съм си забила ногтя. Веднъж или два пъти без да искам. Иначе това нещо е просто отчетката. Много лекичко. Аз по принцип предпочитам бронзант. Обаче лятото много обичам да слагам руж. Ама такова не пестия руж. И като сложи хайлайтери, добра, двете са страхотното всъщност. А сега сигурно ще се окаже, че съм говорила повече за моята... не знам как да го нарека. То не е такава за моята паника, отколкото за любимите ми продукти. Това е... сега ако ме дразни така, като не фокусира веднага. Това е балзам за коса, който всъщност ако ми помогна с моята... всъщност тя е паятелка, искам вече малко да я намаля, тя е най-даже. Понеже моята коса е много дебел коса, много е къста, вече е паятелка и днеска бях на кокче и затова е такава. Тъй като си кичур откъде се взе да не се прибира там с другата коса. Тъй много вече тежи и честно казвам нямам времето да се занимавам с поддръжката и мисля с няколко сантиметра да я скъся. Но обикновено когато съм преди подстригване много ми се заплистат крайчетата, но с този балзам това го няма. Всъщност май ми е подарък за коса, защото не си спомням да съм си го купувала. Аз като цяло на тази марка за коса нищо не съм ползвала. Но това е нещо, което бих повторила. Също не съм учила балзам за блясъка на косата. За безжизнена коса без блясък. Няма силикони, има фуран, вода от цветове биороза и растителен протеин. Супер! Придава естествен блясък и го прине на мекота. Улеснява разрезването. Това е така. Снежен натурален аромат. И да ви кажа, не съм забелязала изобщо да има някакъв аромат. Това, което мога да кажа, че има такава много хубава консистенция, не знам. Поне аз балзамите, които съм ползвала, са много такива течни или са много късти. Този е нещо по средата и всъщност на мен много ми харесва така. Добре, може би трябваше да я върша, сега ще ми пречи през цялото време. Тук имам... сега не знам това колко добре ще се види тона. Това е маска за лице тук. Това е прасенце. Това е такава бъбъл маска, която когато я сложите и постоите 5-6 минутки, тя се надува. Аз съм много след по химия и не мога да ви обясня защо и как се надува. Но нали там почистваща нещо, почиства порите по някакъв начин. Някакви там химикали, не знам, реагират с въздуха и то се надува. И всъщност е много забавна.
бърза до това нещо, което е на милкшейк. Това е течен балзам, такъв без отмиване. Това нещо обикновено или след като се изкъпя, или на така суха коса, когато се среша, си го пръскам и вече според зависи, нали, какво ще си правя косата, дали искам кадрава, дали искам права. Обикновено си го пръскам най-много, когато искам да е кадрава, като аз. В принцип имам чуплива коса. Тя сега, всъщност това е естествен вид. Малко изглежда не като хората, защото ще се къпах много късно и не ми се занимаваше каквото и да я правя. И оставих сутринта, просто я вързах на кок и това е резултата, който след малко ще го правя, след като спра да снимам. Просто исках да седна и да снимам, понеже имам нужда от това нещо, защото някакси ми действа и като да знам по някакъв начин, освен да гледам ASMR, ми доставя голямо удоволствие да снимам ASMR. Това всъщност много го харесвам, защото хем ми хидратира козата, хем по никакъв начин не ми не знам, не ми омазнява, не я отежнява, но ми е в голяма помощ за ето това нещо. Това е, сега ще мъкна тези скръчета. Така, това е ето така, не знам дали се вижда. Аз по принцип си се катрех с колан от халат, обаче е много неудобно, понеже аз сутрин много бързам или не ми се занимава да го правя, нали, да си връщам халата към не халата, да връщам колана на халата и го върлям някъде там и после го търся 2 дена. И реших, че ще си взема такова специално, нали, са катрички. И всъщност аз, това е от Синсей, всъщност, ако не сте познали от Lilo & Stitch. И знаех, че от колекцията с Lilo & Stitch имат едно такова подобно на това. И отидох да го търся. Понеже аз много обичам, много харесвам филмчето. Отивам хора, имаше всякакви неща на Lilo & Stitch. Но това го нямаше. И аз някакво бях като, защо? И всъщност там нещо се загледах и започнах си викам, все едно ще се намери. И се показва това бижу с една шноличка и двете скрънчета. Ето това много ме кефи. Цветенцето, кое е златорско. И всъщност на мен това ми е много по-удобно някакси. Въпреки че е много по-късно, нали, аз съм свикнала да имам бая пространство. С тези лъжички е много сладичко. Сега не мога да го центрирам много, ама е така. Единствено, което не ми харесва е, че няма тук никакво копченце, което да го придържа по някакъв начин. Но ако си завършите косата като хората, не би трябвало да имате някакъв проблем. И ми останаха всъщност две неща.
ма стигматизирам в момента, въпреки че нали, телефона е на една ръка разстояние, аз нищо го не виждам, просто виждам червената точка там, дето ми отброява минутите. И това е общо заето. И виждам просто диска белия, който нали, свети там, река, дето свети. И много нали, нищо наблизко не виждам, въпреки че аз не съм далеко гледа и си виждам на близко, не виждам на далече. И май малко се оплетох в обясненията си, но нямам търпение да си имам очила вече. Не мога да си виждам, да си снимам с очилата, да знам колко минути съм снимала и така нататък. Но този молив е прекрасен. Обожавам този цвят молив. Обаче тази опаковка, която са измислене, която всъщност това е пластмаса. И тази пластмаса трябва да се остри. Както може би да се усещате, нали, това не е кой знае колко трудна задача. Проблемът е, че ето тук за моята писеца не може да се наостри. И това може да бъде приемливо, нали? И да не бъде такъв остър връх, ами да бъде по-тъп. Обаче когато тръгнеш да слагаш от молива, дори мъничко да си го наострил, се чупи супер лесно, а цвете толкова хубаво и толкова пъти просто ме яд да го хвърля. Но просто той като е паднал на земята, аз не мога да си го сложа на устите. И че цвета е прекрасен и това е може би ползвано може би макс 2 седмици, не постоянно естествено и вече е на привършване, може би още една седмица ще му трябва и си отижал, което не е много жалко, защото молива е много мега, много е хубав. Ако го направят някога в дървена опаковка, това ще бъде любимия молив. Да, много искам да направят хубави опаковки на такива хубави продукти, защото някой път просто опаковката проблема не продуктът е прекрасен. Спомням си, така имаше един молив на Катрис за вещи. Това е много хубав, прецизен молив за вещи. Обаче опаковката му е крайно неподходяща и той много се чупи. И ти просто дори колкото и да го пазиш, не можеш да изкараш дори 2 седмици с него, защото не става, той се чупи. Продуктът отива по дяволите и ти даваш парите на вятъра. И последния ми продукт е... Не съм вярвала, че това някой ще го покаже на видео, но това е пяна за връзлене с личи. Това е такъв лифтирана серия продукт и всъщност я ползвах няколко пъти и не се порязах. Аз ползвам такава тежка метална самопразначка и обикновено се някъде да закачам. Един път не съм се порязала, хора, и краката са ми толкова гладки и са мекички. И сега всъщност мислям, че ще си мрътна косата същото. Капна малко вода. Винаги ги чурквам преди да правя някакси пяната, която пуска е розова и е такава много мекичка. Почти колко. Може би сложих малко